Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в новото ни книжно кътче, където от сега нататък ще подреждам книги, вие ще виждате книги, ще си говорим за книги и където смятам да снимам следващите видеа. Изключително щастлива съм, че имам вече нови етажерки и стена с етажерки с книги и дължа една огромна благодарност на Марти, който вчера в събота цял ден принася етажерки, изглавя етажерки. Аз просто стоях за морално подкрепа, помагайки с каквото мога, което не беше кой знае какво, но благодарение на него имаме това прекрасно място. Вечерта се опитах да подредя абсолютно всички издания, които имам, като съм ги подредила по жанр. Вие след малко ще видите кадри на вчерашното подреждане, ще видите кадри и на всички книги, с които разполагам в момента. Знам, че обичате подобен тип вида, така че насладете му се. Също така искам да ви споделя за една инициатива, в която се включвам и в която и вие може да вземете участие. Ако имате книжки, които са ви подарени и не ви харесват, или сте чели и няма да четете повече, има едно читалище в село Лесичели, което разполага с библиотека, но книгите там са изключително остарели, както може би на повечето места в България, за съжаление. И всъщност аз попаднах на стори на едно момиче, ще сложа контакти отдолу и ще изписвам някаква полезна информация. Така че ако имате желание да се включите в тяхната инициатива за обновяване на библиотеката им, ще бъде прекрасно. Има доста деца, които посещават тази библиотека и които би било хубаво да могат да се докоснат до хубави издания. Аз съм заделила няколко и в понеделник ще ги изпратя и честно казано съм изключително щастлива, защото знам, че хубави книги ще отидат при деца и ще бъдат прочетени от деца и това наистина ме прави много щастлива, така че ако имате възможност да отделите някои от вашите книги, би било наистина прекрасно. А сега ви оставям с вчерашния ден и след това ви оставям с тези прекрасни издания. Доста са. И първо ще започна да ги разпределям, като мисля да ги подредя по жанрове. Ох, мисля, че се усещала се ви колко съм изтощена вече, само като гледам колко съм много. Но да, ще почнем по жанрове, като искам да си има рафта за Бакма, за Мураками, за японските книги, за книгите свързани с Аушвиц, биографии, по-детски книги, изобщо. Да, имам много претенции. Та сега ще видя как ще успея да събера всичко. Първо ще ви дам общ кадър на това как изглеждат трите етажерки. Ето така, както виждате, все още има свободно място. Добре, че иначе щях да полудея, ако бях запълнила още от сега всичките три етажерки, но горе-долу да ви ориентирам в подредбата. На този рафт искам да стоят книгите ми от японски автори, тъй като за всички ни е ясно, че аз се запалих по японската литература. Специфично съм оставила място тук, защото предстои да дойдат още няколко издания, сред които имат уникални комикси, просто уникални, които заслужават така да се виждат, защото са прекрасни, с твърди корици. И също така, най-вероятно този рафт ще бъде най-бързо запълнения, тъй като знаете, че когато човек се зареди по нещо, няма и замъкване. Продължаваме надолу с рафта, който е с, както
става ясно доста бързо, е с книгите, свързани с лагерите на смъртта, по-специфично с Аушвиц. Част от тях съм чела, част от тях още не съм, като например ето тези прекрасни издания, които е крайно време да започна. Надявам се да бъде скоро. Кажете ми, ако искате видео с книги за Аушвиц. Като за да не стане това видео супер дълго, няма да се спирам подробно на всичките рафтове. Мисля да заснема отделни кратки видеа за Instagram, където да ви покажа всяка една книга от всичките жанрове, които имам. Съответно, ако ви се слуша за някоя книга специфично или за някой жанр, да може да ми пишете. Ето тук е секцията с книги на Багман. Знаете, че аз много го харесвам. Не знам дали този рафт ще остане по този начин, още не съм сигурна. Но за момента е така. Багман, и това са тези хубави, прекрасни издания с твърди корици, които аз изключително много си харесвам. Ето тук на този рафт са книгите на военна тематика, които имам. Долу съм наредила поезия и някои други книги, които просто не знам къде да сложа. Ето тук е другият ми любим рафт с научна фантастика. И виждате, тук са едни от най-любимите ми издания. Аз много пъти съм говорила за тях и за поредицата на Беки Чембърс, и за досиетата и Лумине, за Дръзвездите още ми, естествено Аврора, която обожавам. Нямам търпение вече за третата част. Тук са постапокалиптичните книги, които също обожавам. Просто да, аз и обожавам всичките рафтове. Тук също има още място, защото се надявам да излизат все повече такива книги, които аз да си взимам. Трябва седна да прочета най-после Лебедова песен, да мога да се случи скоро. Иначе ето ги, за тази книга скоро ще ви говоря, тъй като не съм ви говорила. Продължаваме с, как да ги нарека тук, те не са точно автобиографични, но по-скоро касаят живота и творчеството на отделни личности в историята. Тук има няколко книги, които скоро трябва да прочета и да ви споделя малко повече за тях. Американска принцеса, Коко Шанел, ето това бижу, което е почти прочетено и за което ще си говорим съвсем скоро, или в следващ влог, или в Instagram ще направя видео. Ето тук имам няколко прекрасни книги. За тази се чудих дали да е за тук, но реших, че тук ще сложа. Трябва да си прочета и Собствена стая, и Фрида Кало искам да прочета. Изобщо има много за четене. Така, тук съм сложила книжките, които са тип Young Adult, макар че не всички са точно Young Adult, но така съм се ги групирала. Аз си се ориентирам, не знам дали е много правилно, но на мен така ми харесва. Тук са някои от любимите ми книги на Емас. Ето тези книжки трябва да седна да ги прочета, защото са прекрасни. 21 начина да умреш, На свобода. Просто още не съм успяла да стигна до тях. Някои от другите ми любими книги. Тук книгите ми на Ервин Йалом, които също обожавам. Ето тук имаме още и Кабок. Още не съм прочела. Любимата ми Серафина, Дива вещица. Тук са една идея по-детски. Ох, една от любимите ми поредици на Катрин Арден. Обожавам я, просто я обожавам. Сара Джей Мас, която тази, не знам кога ще я прочета, някой ден, може би. Тук са книгите, които аз наричам книги за живота. И тук имам непрочетени, също имам част от тези, които са ми много любими. За тази скоро ще ви разкажа, тъй като успях да я прочета. Тази ми е много любима, Завръщането на Алберт у дома. Мисля, че съм ви разказвала вече за нея. Със сигурност тук има непрочетени. Проект Истината не съм прочела. Ето тази книжка искам да прочета. Изобщо, да, има доста непрочетени книги. И книги, за които не съм ви разказвала. Тук са, да речем, научната литература. Научна, научно-популярна. Тук също, освен на научно-популярна литература, съм сложила и пътеписи. Ето ги, те не са чак толкова много, но не са и малко. Ох, една от книжките, които много искам да прочета скоро и се надявам това да се случи. Може би след като ми мине манията с японските автори и с мангите, които чета в момента.
Това беше за днес. Благодаря, че останахте до края. Надявам се новото място да ви харесва и книгите да са ви харесали. Ще се видим в следващото видео. А до тогава се усмихвайте и четете повече!